В един свят, който е, нека си го кажем, претрупан с разсейващи неща, има едно умение, което става все по-ценно и все по-рядко. То е ключът към истинския успех и удовлетворение. В това кратко обяснение, базирано на книгата на Кал Нюпорт, ще видим какво точно е дълбока работа и защо това може би е суперсилата на 21 век. Добре, нека се потопим направо в същината на проблема, защото в основата на всичко стои една ежедневна битка – битката между два коренно различни начина на работа. И знаете ли, психиатърът Карл Юнг е разбирал тази битка много преди нас. В началото на 20 век той прави нещо доста необичайно. Построява си каменна кула край Цюрихското езеро. Целта му обаче не е била да избяга от работата, а точно обратното – да я усъвършенства. Тази кула е била неговото светилище, място, създадено специално за дълбока необезпокоявана мисъл. И така, каква е разликата в крайна сметка? Ами, дълбоката работа е тази, която изисква истинско умствено усилие. Тя се случва, когато сме напълно концентрирани, без разсейване, и точно тогава създаваме нещо ново и ценно. А от другата страна, там е повърхностната работа. Това е всичко, което правим, докато сме разсеяни. Имейли, бързи срещи, административни задачи. Те не изискват много мисъл и, честно казано, са лесни за повтаряне от всеки. И тук стигаме до централният въпрос. Въпреки че е толкова ценна, дълбоката работа като че ли изчезва от професионалния ни живот. Как се стигна до тук? Нека погледнем какво казват данните. Още през 2012 година, представете си, едно проучване на Макинси показва нещо доста стряскащо. Средностатистическият служител прекарва над 60% от работната си седмица в имейли и търсена в интернет. Помислете само, това са повече от 3 пълни работни дни, посветени на повърхностни дейности. Но проблемът е дори по-дълбок от просто загуба на време. Както казва журналистът Николас Кар, интернет сякаш подкопава способността ни за концентрация. С други думи, колкото повече време прекарваме в тези повърхностни задачи, толкова по-трудно става за мозъка ни да се потопи в истинска дълбока работа. Тренираме го да бъде разсеян. Но точно в този проблем Кал Нюпорт вижда една невероятна възможност. Възможност за всеки, който осъзнае какво се случва и реши да плува срещу течението. И ето я и самата хипотеза за дълбоката работа, събрана в едно изречение. Умението да се концентрираме дълбоко става все по-рядко срещано точно в момента, в който стойността му за икономиката расте експоненциално. Това е големия парадокс на нашето време. Това, което е най-ценно, става най-трудно за намиране. Последствията от тази хипотеза са кристално ясни. Тези, които успеят да култивират това умение и да го превърнат в основа на работата си, ще имат огромно, ама наистина огромно предимство. Те не просто ще се справят, а буквално ще процъфтяват. Добре, но защо? Защо точно е толкова ценна тази работа? Нека да разгледаме трите основни аргумента. Тя е ценна, рядка и, което е не по-малко важно, тя е смислена. За да успее човек в днешната сложна икономика, са нужни две ключови способности – да учи бързо сложни неща и да произвежда резултати на елитно ниво, качествено и бързо. А горивото и за двете, познахте, е именно дълбоката работа. Без нея, бързото учене и качествената продукция са почти невъзможни. Ето една много проста формула, която обяснява всичко. Качеството на работата е равно на прекараното време, умножено по интензивността на фокуса. Може да прекарате 10 часа в разсеяна работа и да постигнете по-малко от някой, който е работил само 3 часа, но в състояние на пълна, дълбока концентрация. Ключът не е във времето, а в интензивността. И това, разбира се, повдига очевидния въпрос, щом това умение е толкова могъщо, защо изчезва? Ами има няколко основни причини. Първо, винаги избираме пътя на най-малкото съпротивление. Много по-лесно е да отговориш на имейл, отколкото да се бориш с сложен проблем, нали? Второ, бъркаме заетостта с продуктивност. Да изглеждаш зает често се цени повече, отколкото реално да създаваш стойност. И накрая имаме този така наречен култ към интернет. Едно такова вярване, че всяка дейност онлайн е полезна и важна.
Но освен чисто икономическата полза, има и трети, може би най-важен аспект. Дълбоката работа не просто ни прави по-продуктивни, тя ни носи и нещо много по-ценно – смисъл. Това е тясно свързано с психологическата концепция за поток. Онова състояние, в което сме напълно погълнати от предизвикателна задача. Психологът Михай Чиксент-Михай е установил, че човешкият мозък е най-щастлив не когато си почива, а когато е напрегнат до краен предел в преследване на нещо значимо. А дълбоката работа е нашия портал към това състояние на поток. И така, кръгът се затваря и се връщаме обратно към началото, към вдъхновяващата история на Карл Юнг. Точно както Юнг е имал нужда от своята физическа каменна кула, за да може да мисли на спокойствие, така и ние днес трябва да изградим свои собствени метафорични кули. Това може да е времеви блок в календара, сутрешен ритуал без телефон или просто тихо място, каквото и да е, което защитава фокуса ни от постоянния шум на разсейването. В крайна сметка, посланието е съвсем просто. Дълбокият живот е добър живот. Той е продуктивен, ценен и най-вече смислен. Въпросът, който остава, не е дали си струва, а как всеки от нас ще изгради своя.